Здравейте! От екипа на VMSNet ще ви представя нашият най-нов модел плеери. Това е един нов модел, който ние предлагаме на пазара. На външен вид прилича на iPhone. Да включим плеера от това голямо черно копче, когато го задържим, се включва. Да пуснем музиката от нашия плеер. Можем да слушаме музика както с слушалки, така и без слушалки. Но да сложим слушалките. Вече слушаме с слушалки. Превключваме следващата песен. Аз ще махна слушалките. Нека да видим и останалите опции, които предлага плеера. Нека да погледаме видео. Плеерът има камера. Можем да снимаме от тази опция. Ето от тук. За да разгледаме снимките, трябва да влезем в тази папка. Можем да ги гледаме като слайдшоу. Плеерът има радио. За да слушаме радио, трябва да сложим слушалките, защото те изпълняват ролята на антена. Търсим си станции от тук. С този плеер може да го използваме и като веб камера. За целта е нужно да се сложи USB-то тук към компютъра. Така ще можем да използваме плеера като веб камера. Има календар, калкулатор. От тук се калиброва. Плеерът може да се апгрейдва с 2, 4 и 8 гигабайта мемори карта. За целта ще сложа ето тук 8 гигабайта карта памет. От тук ще видим паметта на картата. От тук можем да направим аудиозапис. От тук може да се прави видеозапис.
Нашата фирма Vemisnet е директен вносител на електроника от Китай за България. Посетете нашия сайт www.vemis.net, където ще откриете разнообразие от най-новите модели телефони, плеери и аксесуари. Нашите продукти са с гарантирано качество, бързина на доставката и перфектно обслужване от екипа на Vemisnet. Елате в света на мобилната техника с Vemisnet.